Здрасти, YouTube. Аз съм Кридъл 2. Тук до мен е... Как се пише? Да. И днес ще играем Майнкрафт. Да оцеля зомбите, да оцеля зомбите. Аз съм по-силен от него. И как бе? Аре бе, мри бе. Табак. Да бе бе. Така. Кил на гол, вижте колко съм си. И да, тук днес сме в PvP Factions. А той иска бой. Бой. И да, тук до мен е един пич. Урубайко бе, Диан. Баткиска. Вижте какво имам в Ender Chest. Да, сега ида в холма. Чакай да кажа таки на YouTube. Ето админите лефнаха. Кратос не псуечи. Ето Кратос псува. Значи така имаше на War Trade. На War Trade имаше... Чакай! Искаш ли да му кажа нещо? Сега МСГ... Мога да ти кажа нещо. Да менка ми твоя хум. Чакай, си принесе всичко до мен. Да менка ми твоя хум. И на Кратос. Не бе. А ти не показвай координатите на холма. За 3 фул сета. Не бе, тапана ще прецака. А ти не показвай координатите на холма. Не на моя. Не на моя. Няма да показваш координатите, чули ме. Добре. Няма ги покажам, обаче просто питам. Човек, направиш ли го, нито тим ще сме, нито нищо, те блокам от скайпа и няма да говоря с тебе. Добре, бе. Такова... Да. Те саднаха си, защото... Само секунда. Аре бе. Защото, нали, тук има Warp Trade и от този Warp Trade има един джамп. Чакайте. Аз играм в един сервер PvP. Добре, не ми пука. Чакайте ли, не съм много... Не баш PvP, обаче самия сервер има PvP. Добре, чеки малко, че тук трябва да мине един джамп. И да, минавам това, тук идва тук стъпва тук и излиза. Аз съм с хак. Не. Хора, ще паузирам малко, защото излянах от от сервера, защото щях да ида на небето и чакайте малко. Това са 60 легендарки, бе. И да. В инвентара бяха 60 легендарки. В момента пусна ли клипа? Да. Никога не давайте на този пич легендарки, защото виждате как ще ги изгуби. Дайте ми легендарки! Така саднаха и другите с холмовичи. Смърт бе, путка.
го цензурирам. Не оставям никой. Готово. И да, мисля да приключвам този клип. Чао хора, аз бях Кридил 2, защото умрях. Хора, карат се. Пали си пил ти, защото си умрял. И да. И саднах якта, който иска да му дам моне за легендарки, да ми заповяда. Добре, махне малко. Да, ще направя томбола. Ти пъти си че му даваш пари, не стига че аз ти дах на тебе да си купиш хлеб, защото си мизерен, нямаш пари, това ти на другите че даваш. Да. Имам си един начин да си печеля пари. А ти не го казвай по начин. Няма го казвам. Няма го казвам, стига случай тегли главен рука. И да, чао.